Десетки деца и родители се включиха в забавата, организирана от Община Шумен, Центърът за личностно развитие и ученическа спортна школа в градската градина по случай Международния ден на детето. Какво означава този празник за вас? Еми, нашия ден. Ден, в който можеш да правиш каквото поискаш, да рисуваш всичко. За мен 1 юни означава празник, на който децата могат да си го живеят така, както те искат и по свой си начин. В този ден трябва да се забавляваме и да правим всичко, което ни харесва. На всеки такъв празник децата трябва да се чувстват точно като така, независимо на колко години са. Празника е за всички. И за деца, и възрастни. За всички, които се чувстват като деца. Не мисля, че е свързано с възрастта. Децата са много истински, искрени и не могат да подведат никого. Това, което мислят, това казват, това желаят, за това се борят, за това мечтаят. Повече за проявите в Шумен по повод Деня на детето ще научите в рубриката ни още от деня веднага след новините.